Как ты оказываешь что? Рыба. А, твоя рыба. Микроцена пикаешь и плод рыбки. Ты как ты оказываешь? Скажи, как ты оказываешь? Ты как ты оказываешь? Не тва, ты как ты оказываешь? Рыба. Я да оборни да на камерата да види. Къде е та? И балончета има. Да? Мони. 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 Да? Мони. Да? Мони. Мони. Кое е това Мони? Ти ли си Мони? Ма ти ли се казваш Мони? Тук. На колко си годинки, ало какво кажи? Да. Е така, две. Две. Е, те ги сви. Две. Бабо. На две, така на две. Бабо. Или с двете ръце, така покажи две. Две. И с другата ръка. Две. Е така. Две. Така, е така, на двечки. Покажи на две. Тук е. О, сгъни ги тя пръсти, тя ги сгъни. Е така, една и една, две. На две. Баба! Баба, ма няма баба, защото не знаеш на колко си годинки. Баба! Чичко гаделичко идва, чичко гаделичко идва, чичко гаделичко идва, чичко гаделичко. Чичко гаделичко, чичко гаделичко, гади, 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 гади. Айде да върви да се возиш на слончето там. Мама. На слончето да се возиш? На мотора? Ай, качва се на мотора. Люлю. Айди, иди се качва. Да снимам рибата. Дай да хапа, дай. Дай да си ушото да ти го захапа. Къде ти ушото? Не, не. Не. Балон. Не. Балон се казва. Не, мамона. Балона. Мамони как? Бамона. Мони. Мони. Ти кака ли си? Ка. Ти си кака? Ти си кака. Ми що нямаш тици, ма я кажи, нямаш ли тици? Ети. Какво? Коли. Как гушата. Кучите. Иде цици ти, иде си цици ти. Мама. Къде ти е стомах? Мама камата. Чакай, гушата си. Дай си езика, дай си езичето да ти го фана езика. Забирайте. Кое да дам? Биба. Ма каква биба? Ще кръстам обол на тези тенти. Обол.